Уважаеми съграждани, в изборите на 25 октомври можем и имаме възможност да дадем вота си за определен кандидат за кмет или общински съветник, като гласуваме мажоритарно с предпочитание за отделна личност, а не както на парламентарни избори за определена политическа партия. Затова в листите на политическа партия Глас народен за кандидати за кмет на община Смолян и кандидати за общински съветници предложихме личности с активна гражданска позиция, познати в обществото, като експерти в сферата, в която работят. Ние участваме в изборите с ясното съзнание, че исканата промяна в местното самоуправление може да се случи не като гледаме отстрани, а като лично работиме за нея. Като кандидат кмет поисках вашата подкрепа и доверие, защото смятам, че имам знанията, уменията и опита да променя управлението на община Смолян. Доказвал съм, че не защитавам партийни или икономически интереси, а отстоявам обществения интерес и работя за повишаване на гражданската активност и гражданския контрол в местното самоуправление. И знам, че кметът не само трябва да гледа хората в очите, но и да ги слуша и най-важното, да ги чува какво казват. А промяната в управлението на общината е нужна не само поради отдалечаването от проблемите на гражданите, а и защото общинската собственост не се стопанисва и управлява ефективно. Не се знае броят и видът на общинските имоти. Не се отделят средства за поддръжка на сградния фонд. Липсва регистър на ремонтираните обекти. Защото управлението на публичните финанси е със сериозни слабости. При наличието на най-големия до момента юридически екип, събираемостта на задълженията е крайно незадоволителна. При наличие и намаляване на количеството отпадъци, такса смет расте. Липсва разумно обяснение защо намаляват приходите от стопанисването на горите. Налице е необяснима приемственост на кмета и общинската управа в отношението им към сметоподдържащата фирма и дейността на дружеството Прелик инфраструктурна компания АД. Защото няма прозрачност и широко обществено обсъждане при избора на проекти за кандидатстване по европейските фондове. Защото дейността на Общинския експертен съвет по устройство на територията и административното обслужване в дирекция устройство на територията и общинска собственост не се подобрява, а е постоянно критикувана от гражданите и инвеститорите. Предизборната кампания приключва. За съжаление, в нея бяха демонстрирани основно финансовите възможности на политическите играчи и в много малка степен тя бе състезание на идеи и предложения за развитието на община Смолян. Избирателите остават с впечатлението, че наблюдават търг с тайно наддаване за постове на кметове и общински съветници, в които спечелилите са предварително определени. За да не се случи това, е необходимо всеки един от нас да се възползва от конституционното си право на глас и да участва в изборите. Затова ви призовавам на 25 октомври 2015 година да бъдете активни и да гласувате. И ако считате, че аз като кандидат за кмет на община Смолян и съмишлениците ми като кандидати за общински съветници, издигнати от политическа партия Глас народен, притежаваме необходимите професионални качества и почтеност да бъдем ваши представители в местната власт, гласувайте бюлетините с номер 12. Ние направихме това, което считаме за правилно. Какво ще се случи, зависи от вашия глас. Гласът на народа. Купуването и продаването на гласове е престъпление.